Старт рекординг. Добър ден на всички. Днес ще продължа четенето на Всеобщата декларация за правата на човека. Ето ви Елинор Рузвелт държи в ръцете си Всеобщата декларация на правата на човека, написана на английски език. Подписана 1948 година. Влизане в сила 10 декември 1948 година. Ето ви съвсем ясна и хубава картинка. Елинор Рузвелт. Снимката е ноември 1949 година. Четирите свободи, гравирани на мемориала Франклин Делано Рузвелт в Вашингтон. Freedom of speech, freedom of worship, freedom from want, freedom from fear. Гравирани или по някакъв друг начин направени. Пример за фронтон, поддържан от 4 колони. Ето, доста убедително. Сент Джон, Джърси, юли 2009 година. Хубава сграда, интересна архитектура. Молдовска марка, отпечатана по случай 50-та годишнина на декларацията. Ето им от молдовската марка. Това нещо го има и на други езици с почти същите картинки. Ето на руски език. Ето е същата картинка. А тук членове на Комисията на ООН по правата на човека обсъждат пакта за правата на човека. Ето тук членове на комисията. Сам издат с текста на правата на човека в така наречения Съветския съюз. 20 април 1968 година. Това е заглавната страница. Изглежда тогава точно май не е било много разрешено и е имало така наречения сам издат. Така да видим друга картинка. Пан Ги Мун на празника Деня на правата на човека в 2007 година. Ето е картинката. Можете си я видите. Да видим на немски език какво са ни приготвили. Естествено описание. Същата картинка тук. Това е улица на правата на човека в Нюрнберг. Предполагам, че на всяка от тези колони има написан някакъв член от тази харта или алинея. Не знам как е, не съм бил там. И тук те са изброени тези права на човека на немски език. И тук има отпечатък. Точно тук, това може би е в метро или някакъв тунел. Отново тези права на човека. И тук паметник интересен за правата на човека. На английски, естествено, статията е по-подробно. Да видим дали има някакви интересни картинки. Ето тук е гласуването на пленарната сесия. В зелено са страните, които са подкрепили правата на човека. В оранжево тези, които са се въздържали. В черно тези, които не са се въздържали или не са гласували. В сиво страни, които не са били част от Обединените нации по времето на гласуването. Ето България не е била част от Обединените нации във времето на гласуване 1948 година. Много интересна и поучителна
карта, която си заслужава да се разучи. Така. Ето тук Foreign Office, министър баронес Ане Лай, speaking at the commemorating Human Rights Day event in London, 8 декември 2016 година. Събрали се хората да споменат правата на човека. Декларацията. Тук исляма, как е разпространен, той има по-различно мнение за правата на човека. Ако има време, ще го разгледаме в някое друго предаване. Ето тук и на турски има, и на френски има същите картинки. Тук нещо интересно. Британски музей. Може би правата на човека са били обсъждани много отдавна. Ние стигнахме до 24 член. Всеки човек има право на почивка и отдих, включително на разумно ограничаване на работното време и на периодичен платен отпуск. Член 25. Всеки човек има право на жизнено равнище, включително прехрана, облекло, жилище, медицинско обслужване и необходимите социални грижи, което е необходимо за поддържане на неговото и на семейството му здраве и благосъстояние. Той има право на осигуряване в случаи на безработица, болест, инвалидност, овдовяване, старост или други случаи на лишаване от средства за съществуване по независещи от него причини. Майките и децата се ползват с особени грижи и подпомагане. Всички деца, родени в брака или извън брака, се ползуват с еднаква социална защита. Всеки човек има право на образование. Образованието трябва да бъде безплатно, поне що се отнася до началното и основното образование. Началното образование трябва да бъде задължително. Техническото и професионално образование трябва да бъдат общо достъпни, а висшето образование трябва да бъде еднакво достъпно за всички на основата на техните способности. Образованието трябва да бъде насочено към цялостно развитие на човешката личност и засилване на уважението към правата на човека и неговите свободи. То трябва да съдейства за разбирателството, търпимостта и приятелството между всички народи, расови и религиозни групи, както и за осъществяване дейността на Организацията на Обединените нации и поддържане на мира. Родителите имат право с приоритет да избират вида образование, което да получават техните деца. Всеки човек има право свободно да участва в културния живот на обществото, да се наслаждава на изкуствата, да участва в научния напредък и да се ползва от неговите достижения. Значи всеки човек има право свободно да участва в културния живот на обществото, да се наслаждава на изкуствата, да участва в научния напредък и да се ползва от неговите достижения. Всеки човек има право на закрила на моралните и материалните си интереси, които са резултат от каквото и да е научно, литературно или художествено произведение, на което той е автор. Всеки човек има право на закрила на моралните и материалните си интереси, които са резултат от каквото и да е научно, литературно или художествено произведение, на което той е автор. Член 28. Всеки човек има право на социален и международен ред, при който правата и свободите, провъзгласени в тази декларация, могат да бъдат напълно осъществени. Член 29. Всеки човек има задължение към обществото, в което единствено е възможно свободно и цялостно развитие на неговата личност. Всеки човек при упражняване на своите права и свободи е подчинен само на такива ограничения, установени с закон, изключително с цел да се осигури необходимото признаване и зачитане правата и свободите на другите и за удовлетворяване на справедливите изисквания на морала, обществения ред и общото благоденствие в едно демократично общество. Пак да прочета това. Второ, всеки човек при упражняването на своите права и свободи е подчинен само на такива ограничения, установени с закон, изключително с цел да се осигури необходимото признаване и зачитане на правата и свободите на другите и за удовлетворяване на справедливите изисквания на морала, обществения ред и общото благоденствие в едно демократично общество.
Тези права и свободи при никакви обстоятелства не могат да бъдат упражнявани в противоречие с целите и принципите на Организацията на Обединените нации. Значи, тези права и свободи при никакви обстоятелства не могат да бъдат упражнявани в противоречие с целите и принципите на Организацията на Обединените нации. Член 30. Нищо в тази декларация не може да бъде тълкувано като предоставящо право на дадена държава, група или лице да се занимават с каквато и да е дейност или да извършват действия, насочени към унищожаване на правата и свободите, провъзгласени в нея. Пак да прочета член 30. Нищо в тази декларация не може да бъде тълкувано като предоставящо право на дадена държава, група или лице да се занимават с каквато и да е дейност или да извършват действия, насочени към унищожаване правата и свободите, провъзгласени в нея. Ами всичко това го оставям без коментар. Вие решавайте. Стоп рекординг. Yes.